Иво Арсов и на финала Боби Иванов. Ето това вече е срещата на Димитър Тодоранов, който е с червен пояс на екраните ви. Негови подвластници станаха Борислав Иванов и Веско Шумантов от Левски Атлас. На финала се срещнаха вечните съперници и приятели в живота, 60 кг Боби Иванов и 75 кг Димитър Тодоранов. Малко преди края на срещата Тодоранов водеше в резултата с 7 на 2 точки и при едно хвърляне Боби се контузи своята ръка и получи лекарска забрана. Фантастично изпълнена композиция на Ипон с главен тренер Александър Славков заслужи първото място и овациите на всички в залата в карате фестивала. Комисията в състав Ангел Константинов, Пас Пасов, Васил Николов, Димитър Тренков отсъди второто място на карате клуб Бастай от Враца и третото на карате клуб Икен София. Надя, какво е времетраенето на една схватка по новия правилник при мъжете и жените? При мъжете съответно 3 минути, при жените 2. Или победа с 8 точки разлика. 8 точки разлика. Да, как се оценяват техниките в трите нива? Значи точковането е следното. Ипон или една точка се присъжда за чудан или джодан суки и учи. Нихон, това са две точки, се присъжда за ритъм и чудан, удир с юмрук от към гърба, комбинация от техники с ръце, всеки компонент, от който се точкува сам за себе си. И санбон, това са три точки, се отсъжда съответно за ритъмия в главата или джодан, хвърляне или потичане на противника на татамито, последване от успешна техника. Какви са забраните и наказанията? Съществуват две категории забранено поведение. Това са категория първа, които водят до травми. Това са техниките, при които се достига много силен контакт в главата. Преки атаки насочени към ръцете или краката, атаки към слабините, травните връзки или кодилото. Атаки към лицето, извършени с техники с отворена ръка и опасни забранени хвърлищи техники, които водят до травми. Във втората категория влизат стимулирани или преувеличени травми, повтарящи се излизания от осезателното поле, наричащо се още югай, ситуация, при която единият или двамата състезатели показват липса на загриженост по отношение на собствената си безопасност, наказва се с мобоби, избягване на сблъсък, цел попречване на противника да отбележи точка, сграбчване и опит за хвърляне или поваляне на противника без преди това да е направена атака, освен ако противникът не се е опитал да сграбчи и хвърли първи. Също така ненужно скопчване, боричкане, бутане, техники, които по своята същност не могат да се контролират по отношение на безопасността на противника, атаки, извършени с глава, колене или лакти. Също така говорене или предизвикване на противника, неподчинение на нареждането на рефера, неостиво поведение към съдействащите лица и спазване на етикета. Много добре си ги изучила. Надявам се да ги покажете заедно с твоите съотборници на шейджето. Тази среща си я наблюдавала. Да. Димитър Тодоранов показва ли напредък в своето карате? Първо мисля, че да, той се представи много добре на световното първенство в Мюнхен, като стигна до четвъртфинал. Да, общо взето е един от най-надежните български състезатели, комитаджи, ако мога така да кажа. Да. Сигурно беше това първенство на Супер Шампион 2000. Според тебе имаше ли изненади в котирането? Не. Все пак не трябва да забравяме, че не игра миналогодишният Супер Шампион Спас Бургиев. Той е контузен ли? Мисля, че да.